инструмент за жена си Анка и за нейната дъщеричка Христинка. Таро Баро седник, Анка казва вечер: ставам теб, те няма Христинка до мен сега, аз те оставих Христинка. Сам на този свят зажали, юе прежали, ме вечер станах, теб те няма до мен сега, Христинка, аз те оставих сам на този свят. Прежали ме Анка, казва как ще го понеса, с кого ще споделя, че далеч си ти пред мен сега. Ти по твои пътища, аз по моя пътища, Господ така е решил. Анка казва как ще го понеса, дъще Христинке, с кого ще споделя, че далеч си ти от мен сега. Ти по твои пътища, аз по моя пътища, Господ така е решил.